Prova, prova. Маке, маке. А, лично и категорично. Почва остата тука рими да рери. Слушайте внимателно, мили съседи. Първи урок по македонска история. Това не е държава, а територия. Малка провинция с големи амбиции. Отраснала българските традиции. С български корени са всички дървета. Преди 1945-та тая държава подарък направия Георги Димитров на Югославия. Езика ви даже правен е по макет. Македонския е български диалект. Оу, ама колко сте злобни. Извинете, че не сме ви удобни. Госе Делчев пишете за свой. Кефи ли ви като ни откраднете герой? А ваш цар бил Самуил Таратанци. На тези глупости се смеят и албанци. Все сте отворени, че били сте първите. Що не се дървите така на сърбите? Ей, Македония. Маке, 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 Македония. Скоро май няма да си европейка. Седи кротко на резервната скамейка. Ей, Македония. Маке, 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 Македония. Я бъдете малко по-смирени, че българска кръв тече във вашите вени. Ако сакате, ки има още.